Здравейте, хора! Сега ще ви как може да изчистите с бутилка И помпа. На бутилката участваме ние двамата. Той е оператор, аз съм този, води се. Значи, с този телефон, който имаме сега, ще заснемаме кадрите, докато нашата хубава. Да, това ще излети. Сега слагаме камерата на... Е, тук отгоре. Да. Сега дай ножицата. Ето. Добре. Ние сме Ваня и... Не може да ми ти клепса. Да. Ние сме Ваня и... И надувач на помпата. Той ми помага. Да, но това да не помага. Ще видите, ще бъде страхотно изживяване. Да. Не, няма така. Но трябва да постигнем малко това. Да, бе, ще го постигнеш, ще видиш. Да. Докато чакаме и докато правим тези неща, ще ви разкажа един вид. Какво? Не. Нямаме време, просто и хората ще ми омръзне и ще изключат видеото. Не го изключвайте. Ясно. Сега... Ох, много се бавя с това тиксо, не мога да му намерим края. Там е. Много претръпствеността на видеото. О, и сега ножицата. Много си добър Да, в рязането. Ако искаш моя онова, Не. ти почна ръцете, ако искаш. Мога. Не, благодаря, не бих искал. Така. А нали знаеш, че напах и така на камерата? Да. Режи. Вау. Така, сега, мили мои зрители, Сега ще видите. как лети? Окей. Чакай малко, искам да пробвам. Не, няма време. Аре, идвай. Първи добъл. О, боже мой! Чакай малко. Давай, Яко! Яко беше, нали? Да. Яко! Това павне беше доста безпровитокове.